Добре дошли обратно в Forever World. Една жаба, един свят и никакво започване от начало. Ден 2. Всъщност, това е трети ден ингейм. На първия ден прекарахме доста повече време под земята, отколкото ми се иска да призная. Копахме за редстон, намерихме малко голд, но определено не ни стига. А щом искаме този свят да стане истинско жабешко царство, ще ни трябва доста повече ресурси. Така че днешната задача е ясна. Gold, Diamonds и колко се може повече полезни неща. И понеже очевидно не съм си научила урока от вчера, ще слезем обратно под земята. Това видяхте ли? Изкара ми я къла! Честно да си призная, аз съм един от хората, които твърди, че Майнкрафт всъщност е доста страшна игра. Продължаваме да събираме ресурсите за принтовете, които искаме, т.е. за къща Tire 2 и също така за принта, който е с булдозерчето. На този етап сигурно очаквате да ви покажа къща. Нямам. Ферма. Нямам. Диаманти. Нямам. Но имам редстон. Много. Защо? Не знам. Така че днес ще се опитаме да оправим поне една от тези грешки и ще търсим голд и диаманти. Хайде да слизаме. Ами не. Всъщност ще се върнем до спауна ни, защото нямаме стълби в нас, че да слезем по-надолу. Следователно се връщаме. Колко страхотен ден 2. И така, слезам надолу и какво да чуя? Лава. Разбира се. Защо Майнкрафт би ми дал диаманти, когато може просто да ми даде лава? Сега трябва наново да правя това коридорче. Въпреки това, упорито продължавам да си копая надолу. Мисля си, че може би лавата няма да е под краката ми. Кой знае? А спомняте ли си, като ви казах, че някой ден ще падна в кейф и ще спра да копая надолу? Стига бе! Защо? А спомняте ли си, че ви казах, че ще падна в лава и ще спра да копая надолу? Еми, не намерих диаманти, не намерих голд, но намерих начин да изгубя всичко, което имах.
за моментите, когато такъв тип звук може да те накара да си паузираш играта. И както винаги се оказва, че е нещо съвсем безобидно. И намерихме го, което е прекрасно. Само дето аз в момента търся диаманти. Но няма да се оплаквам, взимаме го, защото очевидно в този свят ще събираме всичко като някакви жабки и златотърсачи. И най-сетне стигнахме до минус 59, след толкова много премеждия. И както бях споменала, колкото по-надълго влизаш, толкова по-страшно става. Звуците са отвратителни.
Чакайте. Това са диаманти! Най-сетне. Ето сега вече мога да кажа диаманти, чек, имаме. Сега вече можем да заспим с диамант в ръка като богове. Това беше днешния ден в Forever World. До следващия, пазете жабите!